буйна голова, буйна голова, изглавный буйна голова. Все, кто в андеграунд, с одной головы, вся седина, весь пух и прах, все с одного ребра и одна сатана, а в глаза бела пелена, до сорта пена бела брызжет, кипит буйна голова, да моя яма глубже рва, два надреза по 3 шва, сочетает расправа, здесь в синей форме арава и железные оковы, да на руки рукава. Терпей, буйна голова, да терпей, буйна голова. Пряник, ну да булава, суд-2 конте дерева, мякиш хлеба, чай, халва, да терпей, буйна голова, да наломала коль трава. Буйна голова, заварила каши с маслом, расхлебали мусора. 2 патрона, 3 пера, 3 прихлопа, 2 жмура. Ключ от бура на карман, мне вышли вон хозяева, здесь рулит буйна голова. Уникален. Това е в завършен вид. Хората започнаха да си чистат, да си оправят, да си подреждат. Преди как беше, сега да го видим. Просто го уникално. Много добро. Тук сме с момчет, с собственика, да си плати, да си заплати тези неща, където сме ги изработили. И за повече информация заповядайте в нашата Facebook страница строителна фирма ЕМИ 2011. Ето го. С включително за маски, абсолютно всичко от А до Я. Включително и инсталацията му е завършена, тавана му е завършен, започнали са нашата фирма да почва да почиства тук, да подрежда. Собственикът остана доволен, заплати си перфектната цена и перфектния си ремонт. Да му е честито. Мерси. И така. Заповядайте в нашата Facebook страница строителна фирма ЕМИ 2011. Заповядайте в конкурентни цени. И така. Чао, в понеделник ще ви пусна още едно клипче, което наемаме